на пазара в Борово, Дуагала Дойран и Тодор Каблашков, се намира този магазин за маркови дрехи втора потреба. Сега ще ви покажа магазина отвътре. Може да видите дрехите, които предлагат. Голямо разнообразие, тениски, дамски, мъжки, дънки, сака, блузки, най-различни дамски. Ето, сега ще ви покажа и другите дрехи по закачалките. Те има мъжки риски в различни цветове. Якета за по-студено време. Дънки, панталони, най-различни. Заповядайте в този магазин за дрехи втора употреба.